Живия гъс. Тук е TikTok битка, И след тук това не е ще чуя литературен магарец кръжок. Да е, бе, твоите Тук там. е TikTok битка, се нарича, и тук гифтим. Тук играеме и наказваме простак. Наказваме дъртия педал, Мама ти който през деня е с памперс, вечерта слага прашка. През деня ходи в тира с памперс, защото му е сила, му тече. Чулева, педарас мръса. Хеморидите му течат и му кървят през деня и носи памперс. Вечерта, като се прибере вкъщи, слага прашка. Крис! Джорджи Мусти! Голям спид тук има. Някой е заредил, надявам се да е при нас този, който е заредил, или тези, които са заредили. Емди Доротея. Хайде, принцески, заредете малко. Обичам ви. Мама ти не бе, покука. Бати, само кукли при него, а при него само педали му гифтят. Само мъже му гифтят на педала. Гледайте каква педалска работа става там. Само педали. А при мен най-яките кукли. Само куклички. Не, Това са мъже, пък само педали ги гифтят. Аз не мога да разбера каква е тая панирщина, аз не знам как да нарека. Какво става въпрос? Ами, била си в лайф на Колю Газа и Колю Газа ти казва, защо му се мазнеш на колаген или нещо подобно, и ти си казвала, че идва с някаква цел. И ти ще чала да не унищожиш, така казва Колю. Така, и не само Колю, хора, които са били там. Това не знам дали е вярно.